Здравейте, приятели, аз съм Скил и това ми е моята нова поредица, която е Call of Duty Advanced Warfare 2. Не знам точно как беше името и затова ми е първата мисия от алфата, в която трябва да размажа противниците. Пропуснал съм един. Кой съм пропуснал, бе? Бацето. Много добър на лут. Get deleted. То добър ли беше, бе? Бе, тук е бък. Даваме много бързо опа. Бие! Така. Това трябва ли още ли да убия? Аре стига, бе, кара си тия. Кара си тия гадини, бе, драги зрители. Кара си другите да можа да разбера. Ето и те чак сега са показали, бе. Задание выполнено. Партия завършена! Дън. Заслужих звезда. Това ще на особо изпълнение. И тъй като много ми лагва, това ще бъде първата малка мисия. Че е малко или пък мога да мина и нещо друго. Начинаем. Че малко да го повтарям това, бе. Така, вайхът. И така, снайпер клас. Това може би ще го минавам другия път, драги зрители. И от мен имате довиждане от 3 минутен клип. Но също таре, покажи го речи. Ще го мина и това. Я редавай. Не само да минам 3 звездна работа. Часа в нов тайр. Съм някакъв нов тенс тук да ги разтрепвам. Така не са повторили. Мога да направи половината от клипа. Съжалявам за това, че ми лагава и ми бъгва и сигурно ми накъсва много. Но, както знаете, той съм му казал преди, че ще взема нов компютър след седмица некъде. И тогава вече ще стане много яко. Ще си взема пак тази игра, да си имам вече от Steam и ще стане интересно, без да ми лагва, ще снимам по-качествено и вече ще става яко. Сега чакаме много всъщност време и разделил съм го да ми прави клипа на 4 гигабайта, да не се качва после 100 години, затова може да ме прекъсне по всяко време и след това втората част да я го продължа. Да знаете. Само ви казвам. Снайпер клас. То ще ми свърши клипа, докато това зареди, ама карай. Много време зарежда. Странно. Нищо интересно не се случва. Много време зарежда това чудо, бе. Новата мисия зарежда най-малко 30 секунди.
Това вече минута и нещо тук ми пречат да снимам. Луда работа. Аре малко по-бързо, бе. То времето ми мина. И ето е мисията, която ще я правя в другият епизод, драги зрители.